Дали ще е лъжа, ако кажа, че зад НСА и асистент стои екип от счетоводители и професионалисти? Това са хора от цяла България. Те имаха смелост да искат, да търсят, да питат и да опитват, докато не се получи. НСА и асистент се изгражда вече повече от година благодарение на тези, които търсиха промяната. Започнахме с копиране на едни числа от Excel в страниците на бизнес статистика, след това дойде необходимостта от съставяне на собствени формули, защото не всяка счетоводна система прави пълен експорт на годишния финансов отчет за статистика. Стигнахме дори изчисляване от оборотна ведомост, направо по номерата на счетоводните сметки. Сега сме изправени пред следващото предизвикателство на статистиката – закръглянето до 1000 левове, което чупи най-изрядно съставения баланс. Мислите ли, че можем да преборим това? Присъединете се и вие към екипа, за да направим заедно и тази следваща стъпка. Ако сте счетоводител, задължително потърсете Facebook групата "Иновации в счетоводството". Всеки е добре дошъл!